И сега една важна потребителска тема. Около 30 кг свинско на глава от населението се консумира у нас, но в битката с сивата економика Министерството на финансите започна редица акции, като въвеждането на една наредба от 1 октомври. Тази наредба обаче като че ли създава доста притеснения. Точно така, от бранша имат своите притеснения по отношение на тази наредба. Какви са те? Сега ще разберем от Диляна Попова, която е изпълнителен директор на Асоциацията на преработвателите. Здравейте! Добро утро! Разяснете ни сега малко повече по отношение на тази наредба и какви са притесненията ви. Да, първо искам да уточня, че тази наредба се отнася за фискалния контрол върху всички стоки, които са с висок фискален риск. Едни от тези стоки са месото и местните продукти, но наредбата не важи само за тях. И за това ние всички организации от хранителната индустрия, които сме засегнати, работим заедно и заедно споделиха фирмите, които прилагат вече наредбата, какви са им проблемите. Тъй като от 1 октомври наредбата важи за доставките на стоки с фискален риск, които идват от Европа и от другите държави. Какво ви кара да правите им финансовото министерство? Значи, всяка една стока, която се получава от друга държава, от Европейския съюз, трябва предварително да бъде декларирана в софтуер, който е на НАП. И това предварително деклариране ни затруднява много работата, защото освен, че предварително се въвеждат доста данни, трябва да бъдат информирани НАП за очаквания час, в колко часа, примерно, дадения камион ще достигне до клиента. Примерно, вие си поръчвате 20 кг свинско от Румъния и така, трябва да се напишете на НАП 20 кг, ако да ви донесе 25. И трябва да упоменем в колко часа очакваме да пристигне колата с тези 20 кг. Ако има разминаване в количеството, което пристига, тогава ние нямаме право да приемем доставката. Трябва да я върнете. Трябва да уведомим НАП, за да направят корекция и след като получим уведомление, ние можем тогава да приемем доставката. Но като се има предвид, че месото и местните продукти, млякото и млечните продукти, риба и рибни продукти, това са храни, които изискват специален режим на съхранение. И понякога, когато се забави обратната реакция от НАП, тогава какво правим? Стоката трябва да се унищожи, защото нямаме право да я върнем. Няма право да се връща обратно доставката. Просто трябва да изчакате, докато НАП се произнесе. Точно така. Трябва да се изчака, ако има разминаване. Освен това, другия проблем е, че всички данни се въвеждат ръчно в софтуера. И ако, примерно, ние имаме постоянни транспортни фирми, с които работим, или постоянни доставчици, не се генерират автоматично, а всеки път при всяка една нова доставка трябва да се въвеждат тези данни. Трябва да си имате човек, който да цъка всеки ден. Какво изисква това? Или да се назначи допълнително персонал. Този персонал трябва да бъде обучен как да работи. Все пак трябва да е с някаква техническа грамотност, за да може да въвежда тази информация, защото ако се допусне някаква грешка неволна, не могат да се правят корекции, не може да се анулира декларацията. Тоест има проблеми в самия софтуер, който не е достатъчно добре издържан. И за съжаление системата много често се претоварва, като имате предвид, че са минали само 20 дни, откакто се прилага наредбата, и в тези 20 дни говорим само за доставки от извън България. Ако наредбата се приложи след 1 януари 2024 година за доставките в страната, проблемите ще са още по-големи. Защото ако примерно от Свищов трябва да се транспортират местни продукти и месо до фирма в София, товаренето става в ранните часове сутрин, 3-4 часа, за да може до сутринта товара да е пристигнал на мястото за разтоварване. Обаче в един камион не винаги доставката е за един клиент. Ако са няколко клиента, за всеки един отделен клиент този производител трябва да въвежда отделни декларации за предварително уведомяване, което пак затруднява, защото се губи много време. Освен това, тези
примерно, заявил е клиента определено количество, 100 кг. Обаче ние не произвеждаме един асортимент. Това предприятие произвежда 100, 200 до 300 асортимента. Всеки един асортимент отделно се описва. И това наистина създава доста административна тежест. Затова ние смятаме, че следва да не се прилага тази наредба, да искаме отсрочка, да се отложи прилагането от 1 януари за транспорта в България, защото наистина проблемите ще са големи и да не осъмнем някоя сутрин в магазините да няма продукти. В тази отсрочка какво искате да се случи? Конкретните решения, които искате така, да предложите, което... да се промени в тази наредба или изобщо да отпадне тази наредба? По принцип, нашето становище на, както на браншовите организации от хранителния сектор, подкрепени от работодателските организации, Стопанска камара, Търговско-промишлена палата, КРИП и Сдружение Модерна търговия, защото всички виждат какви са проблемите, беше тази наредба изобщо да не се прилага. 2018 година имаше подобна инициатива и беше предложен същия текст на наредбата, като тогава се вслушаха в нашите аргументи и наредбата така и не беше приета. За съжаление, сега наредбата е факт. Но поне това, което искаме, е да се отложи във времето прилагането, защото трябва да се автоматизира софтуера на НАП, за да работи бързо, защото да не блокира, защото след 1 януари ще е много сериозен проблема. Така очакваме. И да не се декларира ежедневно всяка една доставка, а примерно месечно получателя и изпращача да декларират всеки месец тези доставки. Защото идеята, която промотират правителството, че това помага на бизнеса, считаме, че не е така, защото сивия сектор пак няма да бъде контролиран. Няма как да го контролират сивия сектор. Винаги тези фирми, които са легитимни, които са регистрирани, които работят законно и искат да спазват и спазват законите, те са най-проверявани. Те са най-контролирани. Да, обаче ако се поставим в обувките на Националната агенция за приходите и финансовото министерство, те ще кажат, ние искаме да имаме контрол, искаме да имаме ясна прозрачност. Кое е предприятие, какво прави, какво изнася, какво карва. Ние също искаме контрол, да, и ние искаме контрол. И ние сме контролирани предприятия. И излиза ли сега, че вие по този начин, без да ви опонирам, но да сме от другата страна, да кажем, че вие искате пак да има свободия, сами да определяте какви да няма контрола? Не, в никакъв случай. Не, в никакъв случай, защото няма как да не се извършва контрол. Освен фискалния контрол, ние като производители носим отговорност за безопасността на продуктите, които стигат до потребителите. И в тази връзка, освен финансовите документи, които придружават всяка стока, ние транспортираме стоката с търговски документи, в които са описани количествата, които се предлагат, партидните номера, сроковете на годност, срока на минимална трайност. Това са важни реквизити, така, които... Така да кажа, не може да транспортирате 25 кг, но да ги анонсирате като 20. За дори да има 5 кг разлика. Така, може да има, защото понякога ние, да кажем, клиента ни е дал заявка. Обаче отива камиона и клиента казва, да, ама аз съм се объркал, не съм поръчал. Поръчал съм 50 кг, но на мен ми трябва 20, защото не съм видял, че са ми останали. Но това по никакъв начин не може да повлияе на фискалния контрол, защото нали все пак се издават финансови документи за това. Да, така че това е, което ние настояваме ежемесечно. Поне ежемесечно да се извършва това деклариране на изпратени и получени доставки. И очакваме, между другото, няколко срещи сме провеждали с НАП и очакваме в най-скоро време, поне така на последната среща, изпълнителният директор на НАП ни обясни, че в началото на ноември ще направим отново среща, за да споделим ние тези проблеми и да могат те да си усъвършенстват софтуера. И дали това отчитане
плащане месечно ще бъде добрият вариант наистина и за осъществяването поне на този контрол. Поне ще облекчи административната тежест на бизнеса, защото наистина това е не само административна, но и финансова тежест. Нали? Сещате, че в случай, че се налага допълнително да се инвестира в хора, да се назначават нов персонал, проблема с персонала го знаем всички, защото условията на работа при нас не са най-благоприятни. Ние не работим в офис на топло, работим при 12 градуса температура и много трудно намираме кадри, които желаят да работят в производството. И ако трябва да назначаваме нов персонал, този персонал да се обучава, всичко това, естествено, ще рефлектира върху... Допълнителни ресурси трябва. Да. Казахте ли това на господин Спецов, шефът на НАП, да, за да може той да ви влезе по някакъв да, начин в положение? Всичко това сме го обяснили на изпълнителния директор на НАП, заедно с служителите, които присъстваха на всички срещи и се надяваме на някакво разумно решение и наистина да се вслушат в бизнеса. Ние не бягаме от контрол в никакъв случай. Ние искаме контрол, но контрола да бъде не само за тези, които са легитимни, а да се пресече сивия сектор, защото той пречи на всички нас. Дайте сега за нещо по-приятно, за консумацията на местните продукти. Видяхме тук каква е драмата, но какво да. Се случва с местните продукти? Консумираме ли повече? Намаляло ли е, така да кажа, консумацията на месо? Видяхме тази статистика за тези 30 кг свинско на глава от населението. Какво се случва? Ядем ли повече месо или не? Ами не. Тенденцията е за леко увеличаване на консумацията на месо. Ние традиционно българите обичаме да консумираме свинско месо. Затова най-голяма е консумацията и на свинско месо. След това вече е птичето месо, за разлика от някои други страни. Като, например, в Аржентина най-много консумират говеждо месо. Така че ние сме си... Всяка държава според традициите точно си, точно така. Да. Ние в Монголия консумират най-много овче и козе месо. При нас консумацията на овче и козе месо е 2 кг. Знаем, че обикновено по празниците се консумира този вид месо. Така че има леко завишение на консумацията на месо. И освен проучването, което и ние публикувахме в нашия бюлетин на ФАО, Центъра по опазване на обществено здраве и анализи в България също са направили едно проучване относно потреблението и консумацията. И те са установили, че възрастните консумираме ежедневно месо около 8-24%. 8-24% от възрастното население консумира всеки ден месо. Не сядаме на масата без месо. Точно така, да. А птичето месо е между 7-17%. Между другото, за децата до 9 години, около 50% от децата до 9 годишна възраст, според това проучване, 2-4 пъти седмично консумират месо, което е в рамките на препоръчителната консумация за месо. Така че ние сме в рамките на нормалното. Напълно в нормите влизаме. Така, да, по отношение на консумация, да, ами по отношение на статистика, ние се базираме винаги на официалните данни. И даже сега искам да използвам момента, да, говорим си за проблеми, но рано сутрин е хубаво да кажем и нещо хубаво. И да поканя всички да дойдете от 8 до 11 ноември в Интерекспо център, където за 300 поредна година ние организираме нашето единствено специализирано изложение за месо и местни продукти, Месомания. И там всеки един посетител може да види, да опита българските местни продукти. И това е една традиция, която от няколко години следваме да промотираме под формата на дни на българското месо. Да, ние искаме да работим с българско месо. За съжаление, все още е недостатъчно за месопреработката. Казвате, че имаме тенденция за леко повишаване на консумацията на свинското. Това обаче, което се очаква като потребление на месо на глава от населението в Европейския съюз е да намалява с 1,5. Много е малък процент все пак. Но това как ще се отразява изобщо? Какъв ще бъде ефектът от това намаляване? Тенденцията към намаляване на потреблението е свързана с това, че много се говори за това колко вреди животновътството на околната среда, което все повече има научни изследвания, които показват, че не е точно така. И наистина в природата има едно равновесие, което не трябва да се нарушава. Не може да съществува
земята ни без животновътство. Няма как да стане това. И според нас в България специално ще си продължи тенденцията за леко повишаване на консумацията на месо. Да, може би малко се преориентираме вече и от свинско започва малко да се повишава консумацията на птичето месо, което е свързано с това, че... Има ли конкретни причини за това? Ами да, счита се, че птичето месо е малко по-диетично и в много от диетите се препоръчва консумацията на птиче месо. Финален въпрос към вас и по-точно два въпроса. Единият е свързан с това какво случва с производителите. Те успяват ли да са адекватни на пазара, защото виждате какво се случва. И другото нещо, което е много важно, имаме ли всичките стандарти за качество, защото много често си говорим, не знаем в някои местни продукти какво има. Да не визираме сега кремвирши, салами, чудеси, събрано от всякъде и така прокламирано. Там какъв е контролът и производството? Производството продължава въпреки администрацията, въпреки административната тежест и според нас е крайно време администрацията да разбере, че трябва да има производство в България, защото всички те си получават заплатите от нашите данъци. Нали така? В крайна сметка всички ние сме и производители и искаме да консумираме българска храна, защото това е най-доброто. Да консумираме храната, която се отглежда, преработва в България. За да стане това обаче е необходимо да се възроди селското ни стопанство, защото няма желаещи наистина да се върнат на село, да работят, да отглеждат фуражи, да отглеждат земеделски култури, да отглеждат животни. Това е доста трудна работа и много трудно се намират желаещи да работят. По отношение на стандартите, да, имаме утвърдени стандарти Стара планина, които произвеждат в нашите предприятия, предлагат се в търговската мрежа и съгласно законодателството във всички детски градини и училища, задължително продуктите, които се доставят за консумация в градините и училищата, са произведени по утвърдени стандарти. И за да може в детските градини децата все пак да консумират и местни продукти, тъй като не е препоръчителна консумацията и според наредбата само месо се допуска, ние съвместно с Центъра по обществено здраве и анализи, с Министерство на земеделието и храните и на Агенция по храните, разработихме преди няколко години утвърдени стандарти за шунка с намалено съдържание на мазнини и сол, за да може наистина децата да... Тази шунка да е подходяща за децата. Не трябва да се лишаваме от нищо. Всичко трябва да консумираме в умерени количества. И да, бъде качествено това, което така консумираме. Да. Ще проследим и ние казуса по отношение на тази наредба и доколко искрено може да бъде решена с доставките. Благодарим много за този разговор.